въведат в компютъра оценките си, не винаги е възможно. Да, понякога се нарушава графика от непредвидени ситуации. Са германките. Причините толкова много фенове местни също да бъдат пред публиката. Имат германски финал в шампионата за бухалки и обръчи вмъкнаха с последен резултат германките 16-916. Тук най-висока оценка получиха руските 18-250, българските с 17-800, на много малко пред италианците 17-716. Но, както стана дума, всичко започва от начало. Валидни за класирането са само оценките получени днес. Да се надяваме, че съдийската комисия ще е така прецизна, както тази на Ленти. Аз споменах и в предишните ни предавания, домакините се възползваха от това, че гимнастическият свят е в Штутгарт, за да се опитат да запалят повече деца да спортуват. Направиха специална зала, отвориха в съседната по-голяма Ханс Мартин Шлайер Хале за безплатни занимания с различни дисциплини, скокове, гимнастика, танци на различни. Така че да могат да накарат своите съграждани да отворят интереса им, да засилят интереса им към спорта. Ето германския ансамбъл, както виждате изписани на екрана. Само една от тях не е с руска фамилия. Да, четири... Или с славянска. Четири белорускини и една германка. Oh!
да изпълниха твоето съчетание, но имаше много малко индивидуални грешки за изпълнение. И разминаване в синхрона. Да, имаше грешки в синхрона и в изпълнението на отделните генетички имаше малко грешки. Но все пак... Аз мисля, че защитиха мястото си на финала германците. Да, определено. Стабилно изпълниха композициите си. Казаха, че не е просто доматински жест, това, че намериха място сред финалистите. Не, те съвсем достойно щяха да получат и олимпийска квота, ако бяха изиграли съчетанието с ленти, на което допуснаха груба грешка, за съжаление. Защото са един системен слаб отбор. Да, и сега ще трябва да участват на тестовото състезание в Рио. Те са заедно с Узбекистан и Азербайджан сред фаворитите за трите олимпийски квоти, които ще бъдат разпределени в тестовото състезание през април. Шест отбора добиха право да се явят втората квалификация. И Бразилия, 7. Плюс Бразилия, 7. Това са отборите на Узбекистан, Азербайджан, Германия, Франция с последните, които успяха да намерят място в това тестово състезание. Шампиона Русия, Финландия със сигурност трябва да участва. И Гърция. Да, пропуснахме Гърция. Финландия, Гърция, Франция, Азербайджан, Узбекистан и Германия. Ще спорят за три олимпийски квоти през април в Рио де Жанейро. Да, шампионът Русия трябва да участва за да привлече публиката, да покаже блясъка на този спорт. Такива са разпоредбите на Международната федерация. И хората на Япония вече са самочувствието на медалист от това световно първенство. Запалиха залата.
Битълт, разбира се, и това е търсен ефект. Но и момичетата от Япония го изиграха освободено, вдъхновено бих казала. С много настроение играха японците. Много. Напрежението е голямо. Вече се появи всички плачат. Но наистина едно отлично представяне за японския ансамбъл. За момента германките са с 17 оценка. Това е оценката спрямо, която ще сравняваме следващите. Но и японците ще получат по-висока. Да, 17,500, 8,7 за трудност, 8,8 за изпълнение. Оценка по-висока от тази, която получиха в първата. Много, много силно изпълнение. Но поначало лентите като че ли са малко по-ниски, като... Да, лентата повече грешки. Наси малко повече грешки, но наистина много чисто изпълнение. Споменахме и вчера... Трудно, динамично, много, много танцовано съчетание. Че японските гимнастички, както индивидуалните, така ансамбъла се подготвят с руски специалисти, така че нещата се виждат изработени много. Да, има очевиден напредък, много голям. Отборът на Израел. Че малко повече индивидуални грешки от изпълнението на Япония. На една от ротациите, на тази, която се изпълнява в планше, едната от гимнастичките очевидно се пуска точно в центъра.
Така че очаквам по-ниска оценка от тази на Япония. А извън окото на специалиста, да кажем, че истински празник и музически се получава в Порше Арена. Много силна игра на всички отбори до момента, наистина. Радват се на огромна качество. Подкрепа тези момичета, ансамблите направиха наистина празник тук. Самата зала не е с много голям капацитет, 5000 е капацитета. И не мисля, че всичко е отворено за сядане, една част от секторите не са разпродадени. Но впечатлението ми е, че са разпродадени и билети, местата, които обикновено са за делегациите. Да, даже вчера се получи сконфузена ситуация, че отборите бяха вдигнати, нямаше къде да прави, да. Нямаше къде да сядат, за да задават ансамблите, т.е. индивидуалните отбори. Ето, оправдаха се моите очаквания. 17,350. На японските... Това е оценка за Израел. Вдигнаха високо японците, но все пак отбелязваме, че предстои да видим Беларус, България, Русия и Италия. Те първа ще се завръзва битката в този финал. Очакваме най-силните отбори. Да, но и това, което видяхме, беше... Всъщност няма... Майстовко. Няма слаби отбори. Това е пак? За всички са изключително добре подготвени. Всички с малките грешки ги отличават. Просто да. Малките грешки отличават изпълнението на отделните отбори. Всички с композициите, всички с оръжията си, с силните си страни. Ето състава на Беларус, който претърпя неуспех вчера в многобоя. Сериозна грешка по сравнение с изпълнението на отбора на Италия и Израел. Като разбира се и колаборацията ще бъде незачетена от комисията за трудност. Това съчетание спечелиха титла в финала на европейските игри на този уред.
Беларус, но то беше един малко штур финал, в който пък всички бъркаха, доколко си спомням. Те са отбор, който е изключително прецизен в изпълнението си. И така във времето съм забелязала, че когато бъркат, бъркат много. Да. При тях няма някакво средно положение междинно, да, но когато са във форма и играят силно, са изключително прецизни. И опасни, опасни за нас. За това съм изненадана, че на това световно първенство допуснаха сериозни, наистина много сериозни грешки, които ги извадиха от купида претенциите за медали. 17-633. Превариха японците с това изпълнение. Малко съм изненадана от оценката за изпълнение. 8,8. 8,833. Да, абсолютно. Еми, един финал и много Беларус. Да. Въпреки всичко... О, ето ви нашия тим. Виждате Мария Цънчева, Иляна Раева, Мирослава Батаклиева, треньорката на Сара. Целият индивидуален отбор, екип е в залата. Хайде, момичета! Да. Последно изискване за максимална концентрация, а те го могат, показвали са го многократно. Смятам, че безапелационни.
Съзнателно си махнах слушалките, за да максимално да мога да чуя и да поема атмосферата в залата. Тя е невероятна. Изключително. Цялата зала им ръкопляска. Аплодираха ги във всеки един момент, на всички акценти, на всички рискови моменти предизвикваха възторг в залата нашите момичета. И трябва да ви кажа, че днес в автобуса една непозната французойка, разбирайки, че съм българка, ми каза: това съчетание с бухалки и обръчи трябва да бъде шампионство. Сигурна съм, това е най-доброто съчетание на световното първенство. И наистина го показаха и го изиграха по този начин. Прекрасно, вдига залата, невероятна енергия, динамика, много прецизни. Първо място за България. Ах, че хубав момент е този. Каквото и да се случва от тук нататък, те показаха своята световна класа в този момент. Просто... Раздадоха се максимално нашите момичета. Михаела, Рени, Христи и двете цветета. Донесоха ни отново огромна радост с това изиграване. О, веднага след тях са отборът на Русия. Хубав жребий е това. Изключително да силно представяне на нашия национален отбор на това световно първенство. Гарантиран медал, това е сигурно, защото уникално изпълнение. Остават още два ансамбъла, тези на Русия и Италия. Стискаха без да направят груба грешка. През целия сезон имаха доста лошо представяне. Имаха много неудачи с много контузени състезателки. Но на това световно... Сменяха, да, но все пак стигнаха нужната форма. Имаше малко повече грешки, отколкото допуснаха нашия отбор. Малко повече неточности.
Синхрона също. Синхрона в изпълнението. Много им е трудна композицията. Предполагам, че ще компенсира оценката за трудност, тъй като наистина съчетанието им носи голяма техническа стойност. Много трудни колаборации, размени, динамично работа с уреда, но лично за мен изпълнението им не беше така перфектно, както вчера. Както вчера, точно така, да. Ирина Винер слезе. Най-накрая щастлива след толкова години с световна титла при ансамблите. Липсваше и в колекцията. Да. Да. 18-125 и титла за Русия. И 9-0-75 не са видяли толкова много грешки. Тя... изпълнението. Съдите 9-0-50. На няколко пъти казва, че ако някой умори, това ще е Русия ансамбъл. Който почти никога не успява да си изиграе съчетанието без грешка. Но пък на Олимпийски игри са неизменни шампиони. Така че за момента 17-125 не виждам как италианките ще скочат над 18 с твоята композиция. За момента нашите са на позиция за сребърен медал. Медали. Да. Трети са Беларус. Очакваме да видим италианките. Да, изгубиха ми се от стартовия ред. Днес ги няма и подозираме, че
нещо се случва, но нямаме официална информация, тъй като италианките би трябвало да са последни в стартовия списък, но испанците не излязоха. Случило се нещо. И ще да видим... пропуснат стартовия си номер или ще играят последни. Не знам каква е причината. Или ще бъдат заместени от резервния отбор на Азербайджан. За първа резерва. Нищо не получаваме тук. Да, наистина нищо не се каза до момента. Но финала на обръчи и бокалки е инфарктен. Да, да. Азербайджан виждаме тук в... Ето! Ще следва като резервен играч последник. А това, да, още не излязла оценката. Чакаме оценка на италианките. Според тебе могат ли да изместят нашите второ място? 18-100. 18-100 почти да изместят рутините. Ха! Оценка от 9 за трудности и 9-100 за изпълнение. Какъв финал само в обръчите и бухалките. Нашите са трети. С бронзов медал България до момента. Очакваме да видим кой ще е осмият отбор, който ще завърши този финал. Ако въобще има Азербайджан. Азербайджан не е посочен като... Точно така. Да, станало е нещо в отбора на Испания. Подозирам, че е контузия. Иначе няма причина да не участват. Да. Ето, че резервите влизат. Случват се и такива. Да, тук много рядко, но се случва. Но се случва. Споменахме, че Азербайджан ще трябва да гони олимпийска квота на тестовото състезание до година. В Рио, през много, април. Много силен финал наблюдавахме днес. Просто това не се е случвало много отдавна. Толкова равностойни отбори в борбата за медали. Грешка от света. Предполагам, че не са имали достатъчно време да се подготвят за това изпълнение. Това, което забелязваме, че дори не са гримирани. Явно много бързо се е наложило да облекат своите трика. Не знам дали изобщо са успели да загреят. Нямам представа, да. Виждам, че набързо направени коси без грим. Наистина ситуацията, браво! Дори много набързо, с една по-сериозна грешка, но като цяло
изиграха своята композиция. Това все пак е много не без значение, дори и осми участници на финал на световно първенство. Съвсем най-малко. За нас е важно, че грешката със сигурност оставя българките в тройката. И нашите момичета ще завършат с две отличия това първенство и с особено ценния сребърен медал в многобоя, извоюван изключително категорично. Мисля, че е изключително силно представяне, защото особено на този финал всички играха безупречно и това, че са медалисти, само доказва наистина колко класата. Невероятен отбор са. Наистина много висока класа. Да, 8-о място за Азербайджан. Но финал изиграха. Финал на световно първенство. Наистина. И така равносметката от тези два финала. Злато за Италия на лента. Титла за Русия на бухалки и обръчи след златото в многобоя. Рускините имат и сребърен медал на лента. Леко сензационно, но напълно заслужено японките с бронзово отличие на ленти, а българките с бронз на бухалки и обръчи. Бронз, който би могъл да има и стойността на титла при друго развитие на обстоятелствата в този финал. Така че поздравления за момичетата. Още веднъж на честито на нашата рожденичка Цвети Стоянова. Могат сега да празнуват с чувство за свършена работа. А ние се разделяме с много хубави емоции от световното първенство в Штутгарт. Надяваме се, че сте успели и вие да усетите това, което ние преживяхме през тази седмица. До скоро! До нови срещи и от мен!